Както ви обещах, сега е завършването на брадовчетка ми. Чакайте, че вчера малко е устаряло така. Това е моя аутфит. Надявам се да го виждате. Моята пендора. Може би, ако сте гледали YouTube шортовете ми, ще забележите тази Пандора много пъти. Това е моторчето ни, това е моята люка и това е моя пилон, където се катера. Но сега не е време за катерене, направо когато отиваме към ресторанта, ще ви снимам пак. Може да има час-две, понеже аз снимам от телефон, не от камера. И когато си изгасва телефона, просто видеото свършва. Или като излезна камерата, винаги свършва. И може би ще има много части на това видео. Дори ако са по 5 минути, все пак се заслужава. Аз мисля, че ви казах в миналия шорт, че някои хора няма да ги снимам. Всичко ще снимам, но две деца няма да ги снимам, понеже на тях не им позволява да се снима. И всичко друго ще ви кача. Ако нещо съм забравила да ви кажа, аз веднага ще ви кажа. Може би до мен ще ви се покаже видео шорт клипа. Не съм сигурна. Да. Ще кихна. Всичко наред, аз съм по черпогасник. И отдолу по къси панталони. Но няма да се виждат, понеже камерата ми е далтонист. Това са моите много хубави маргаритки. И една арка, която трябва да изчакаме много дълго време, понеже това отвратително желязо ще бъде изпълнено с ето такива лилави цветенца. Принципно те са сини лилави, но вие ги виждате за сега само сини. Тук има малко въшки, това е друг въпрос. Това ми е любимия храст и до него любимото ми дърво, аз съм го засадила. А пък ето тук на тези камъни беше едно огромно дърво, чакай до там, до края на къщата. А пък ето това дърво просто е шампион на земята. То буквално надминава къщата ни. И да. Ето тук скоро ще порасне цвете. Абонирайте се, за да видите какво ще бъде това цвете. Да ви разведа около моя двор. Сега ще ви покажа моето куче. Бубе! Любов! Това е Драгуна. Това е дядо ми. То няма сливи, що така? Има джанки, моля ти се. Пък ето тук живее Глория, само че тя в момента не е тук, може би се е зарязала яйцата насред нищото. Мариса, да не прекаляваме. Ето тук има един бодлив храст, който изобщо не боде. Тук само една не е понятно. Извинявам се за излишния шум, но аз просто живея в селото и че е нормално. Ето мои ябълчици, има и тук въшки, ще ги махнем. Тук е едно хращенце, там живеят съседите ми. Сега ще седнем на люката ви и ще разкажа как ще протече денят ни с вас. Като цяло днеска аз и баба ми ще отидеме... Не тази баба, която чувате, тя е вътре. Аз имам 3 баби, обаче едната почина, за съжаление. И ние ще тръгнем, мисля, че 2 или 1 час по-рано, за да можем да оправим окрасата. Не, че вчера не сме оправили окраси и аз останах на училище, вместо да ме вземат на обяд, но както и да е. След това ще има купон, не знам кога хората ще си играят, но онази тениска, която снимах видео шорта, се оказа, че имаме на леке и не мога да отида, обаче за сметка на това, брадовчетка ми или кака ми ще бъде в черна рокля, както беше на завършването й, а пък аз ще бъда с черен аутфит. Много ми хареса колана, аз понеже съм народен танцор
И ето това коланче ми е от народните танци, понеже играем много хора и танци с колани, много трудно и аз съм си направила много дупки. Тук имаше само 2 дупки, обаче си направих малко повече. Да. Съседите ми имат кокошки, а пък аз в кошницата на Тимур съм си взела много неща на кокошки. То не беше лепенка за прозореца да имам кокошка. То не беше да си купа 2 табелки, на където пише Cool Chicken Lives. Еди къде си. Аз съм написала My Room. И може би ще излезе. Ако не, съм си дала прите на нищото. А сега ще разказвам в съвсем друга тема. Само да видя дали още записвам. Да, добре. Аз обичам слънчевите дни. Вчера валя като из ведро. Пък днеска я гледайте и слънчево. Дадам си, когато завършваха абитуриентите, гледах по телевизията, че повечето язовири вече са се напълнили. Ето там има едно много красиво цвете. Ето го там. Тук ги кучетата. Тук ги другите цветя. Ето ме и мене. За да имам вече много последователи, мисля, че ще си купа специална камера с AI, камера с статив и един микрофон, който ще си го закачвам тук или ще си го държам с шапка за изолация. И принципно, ако сега тук излишните... Сега всичките излишни шумове, които чувате сега, понеже аз записвам от телефон, няма да ги чувате. Обаче да си купа такъв малък сет за 2000 лева, мога да си купа принтер като на Cat Art, принципно му казвам, обаче в английски е Cat, се чете Cat. И за 2000 лева мога да си купа принтер и то цветен на Canon, който е 2000 лева, а не 3 неща, които струват 2000 лева, за да правя видеа. Но всъщност, ако си купа този сет, мога да ви показвам много неща. Но аз си предпочитам да си взима с телефон. И да. Сега ще видя колко минути си имам. Добре, 7 минути. Може би тук отгоре, тук, където и да е на екрана, мисля, че ще излезне един канал, който аз принципно много не го харесвам, но това е моя съученичка и тя се държи добре с мен, аз се държа добре с нея. Аз много... О, мага, щъркели! Вие не ги виждате, обаче аз ги виждам, те са много! Стана сезона на щъркелите, хора. Не мога да повярвам. Вие не можете да ги видите. Ето! Това е щъркел и там 3 са щъркели. И да. Честно казано, аз харесвам моя дом. Аз живея в село. Нашата улица, ако трябва да бъдем честни, е най-известна. Най-известна, най-дълго в селото. Натоварена, ама не чак толкова много. Смисъл, минават коли, ама не чак толкова много. Главната улица е ето на там, където са съседите. Тази улица до нас е Вишновка. Ние сме... Не знам. Мисъл, ние сме почти на края на нашата улица. Тя започва от Мировска шосе, като завиете. От стадиона започва улица Спортист, даже малко след това. Започва Спортист и след това вървите по Спортист и когато видите нашата къща, тя е много зелена. Ще видите края, в смисъл забелязва се с просто око. А пък до нас през средата, тук до нас, минава Вишновка и там също е Вишновка и там минават повече коли, отколкото хора. Нашето село, ако трябва да бъдем честни, не е чак толкова бедно.
става. За живе не става. Ще се видим после. Ами, всъщност това ще бъде видеото и след това продължаваме. Чао, чао!